Бивш гвардеец и настоящ военен полицай, който се бори с тежки военни престъпления. Той е старши сержант Георги Борисов. Въпреки че от година и половина в сектор издирване и задържане на службата, счита това за развитие и израстване в кариерата, но все още не се е сблъсквал със сложни случаи. Ами аз съм старши сержант Георги Евгениев Борисов от сектор издирване и задържане към военна полиция. В частност, работата на моя сектор е в това да задържаме извършители на по-тежки престъпления, военни престъпления, свързани с армията. Особено голямо внимание се обръща на физическата подготовка, постоянно усъвършенстване на физическите умения, на изучаваме някои бойни техники за задържане. И освен това, обръща се голямо внимание на тактиката, на работата в екип и на боравенето с оръжие. Ами, тренировките са разнообразни, различни. Лека атлетика, силови упражнения. Както казах вече, много от колегите ми са треньори, се занимавали с бойни изкуства, те ни учат на бойни изкуства. Предполагам, като всеки един военнослужещ, всеки един колега, искам да расте в службата. Това беше и целта, заради която дойдох във военна полиция, една от целите. Преди това бях 12 години в Националната гвардейска част. И в момента, в който разбрах, че има свободни места, и реших да се преместя във военна полиция. Защото приемам това като крачка нагоре в моето развитие. Мисълта, че работи за родината, за колегите и най-вече тази за семейството, дават на старши сержант Борисов сила в тежките моменти. Успява да съчетава работата и семейството. Имам семейство, имам едно дете, момиче. Вношението и на жена ми, и на детето към моята професия, от тях срещам пълно разбиране. По всяко едно време, както се познаваме с жена ми, аз съм военен и нямам никакви проблеми с това. Работното време е от 8 до 5. Разбира се, има редки случаи, когато може да се наложи да останеш по-късно, да бъдеш извикан посред нощ, да речем, възникнала някаква задача. Но това е съвсем нормално. Човек, който обича тази професия, за него това не е проблем. Ами, определено на приятелите ми интересно ме, да, на хората, които не работят в тази сфера, защото повечето от моите приятели са в сферата на Министерството на отбраната. Да, приятелите ме питат какво точно се занимавам, тренираме или какво правим. На 5 ноември служба военна полиция отбеляза 23 години от възстановяването си като първото формирование в българските въоръжени сили по образец на НАТО. Празникът е очакван с интерес от военните полицаи, както и от старши сержант Борисов. Тогава става ясно как са освоили стрелбата с различни оръжия и майсторското кормуване. Тази година няма да участвам в екшен елементите, както казахте вие, защото като бивш гвардеец, службата ще ме ползва да участвам в мероприятието по смяна на знаменосеца на служба военна полиция и моето участие ще бъде в строя на военна полиция. А какво си пожелавате за празника и какво пожелавате на вашите колеги? Еми, какво пожелавам? Най-важното – здраве, щастие и успехи в службата. Според мен служба военна полиция има бъдеще и моите искания за бъдещето на военна полиция, разрастване на службата, повече съвместни занятия, може би с участието на други държави, обмяна на опит –